Представители на музикалния бранш се събраха на ежегодната гала-церемония «Певец на годината», организирана от лорд Евгений Минчев. Големи звезди на българската естрада бяха отличени. Сред наградените са певецът Йордан Марков и текстовика и поет Добромир Банев. Богдана Карадочева получи платинена статуетка за гран-дама на българската естрада, а Петя Боюклиева за цялостно творчество и концерт на годината. Пеещите актьори Ненчо Балабанов и Симеон Владов си тръгнаха с награда за своите певчески постижения през отминалата година. А голямата награда «Певец на годината» получиха братя Аргирови. След като Златният Торфей, 50-тото издание на Златният Торфей, издъхна, така да се каже, поради финансови проблеми преди около 10-тина години в моя хол, там посрещнах лауреатите през годините и се разбра, че Златен Орфей повече няма да има. Тогава аз регистрирах наградите и гала церемония «Певец на годината», които повече от 10 години имат успех. За мен е щастие, че първата получила тази награда беше Тони Димитрова. В годините това бяха Мими Иванова, Силвия Кацарова, Михайла Маринова. Имена на българската естрада и на българската поп-сцена, които заслужават подобно внимание. Тази вечер взимате една хубава награда. Певец на годината, певци на годината, да кажем, защото сте двама. Всяка една награда ценна ли е за вас след толкова много спечелени през годините? Ами, да, всяка една награда е признание. Не, че работим за награди, но приятно е, когато получиш награда. Да, разбира се, че е много приятно да получиш награда. Това значи, че има някой, който оценява твоя труд. Така че се радваме много. Докъде е наградата и откъде започва награждането? Ами, според мен надграждането е много по-важно. Аз лично смятам, че след като Светослав се завърна в България, се опитваме да надграждаме. Всяка нова песен е, според мен, по-добра от другата, така че много е важно човек да не стои на едно место, а да надгражда. Да се усъвършенства и да прави все по-хубави и по-хубави неща, в случая при нас песни. Важно е човек да е недоволен, винаги да е недоволен и да се стреми да прави по-хубави неща. Тези едни награди за младите хора, можем ли да кажем, че са стимул, за да бъдат по-така като вас, да стимулирани, да работят, да се доказват, защото ти можеш да направиш една песен, но след това нищо повече? При всички случаи за младите творци е много важно, когато бъдат награждавани, и това наистина ги импулсира да правят все по-хубави и по-хубави неща, така мисля. Много е важно да се стимулират младите, защото те са бъдещето. Ние много харесваме младите певци в България. Смятаме, че има много добри певци и групи в България и вече нещата стоят доста по-професионално. Има много студия, има много музиканти, много добри музиканти, така че сме оптимисти. Къде държите наградите, които получават? Ами, Светослав има един специален шкаф в неговия апартамент, където абсолютно всички награди, които сме получавали, той отговаря за тях. Той ги стопанисва, както имаше на хубава българска дума. Точно това си мислих, като ми каза Благовест, че ще получаваме награда, че вече трябва, може би, още един шкаф да поръчам, защото този се запълни. Когато се съберете така на такива награди с ваши колеги, за какво най-често си говорите? Ами сега с Стефан Димитров и Богдана си говорихме за пловдивските музиканти. Там, както знаете, в Пловдив е цяла плеяда от китаристи, Личо Стонса, Колю Бусера, саксофонисти, Чоко, Тето певец, Аркади, барабанист, Зарио басист. Въобще в Пловдив има много музиканти и точно за тях си говорим, защото и Стефан и Богдана и те са работили с много пловдивски музиканти. И въобще интересно е да си спомняме за миналите времена, когато бяхме млади. Има ли конкуренция? Има ли я в годините? Или вие имате едно такова взаимно уважение, подкрепа? Знам ли, може пък и да е конкуренция? Ами ние винаги сме били приятели с повечето от нашите колеги и не възприемаме нещата, не ги възприемаме като конкуренти, възприемаме и като приятели и се радваме и на техните успехи. Къде да ви гледаме тази година? Предстоят ли концерти? Да, предстоят доста изяви наши. Заминаваме за Лондон сега на 17 март. 4-5 дни ще имаме
участие за българските, за българи там. На 22-ри сме в зала 1 на НДК на големия концерт с приятели на Михаил Белчев. Те са домакини. Голям концерт ще направим в град Пловдив, нашия роден град. Съвсем скоро ни направиха почетни граждани на 8 юни. В Русия имаме на 23-ти и много други участия, които... Аз искам да кажа, че ще направим концерти с русинска... с симфоничен оркестър от Русия и от Видин. Така че много интересно да работим с симфоничен оркестър, защото трябва да се получи една хубава симбиоза между оркестъра и нашите парчета, които са по-електронни, по-дискотечни, но мисля, че става много добре. Митко Косев прави аранжиментите и мисля, че нещата се получават. Имате ли си така любима улица в Пловдив, която когато отидете задължително минавате по нея? Еми да, по главната се разхождаме. Главната сега... Стария град е много хубаво, Капана стана страхотно. Така че Пловдив е за мен е лично най-хубавия град в България. Не защото съм от Пловдив, просто има някаква специална атмосфера и много ми харесва. Не дей да страдаш от локален патриотизъм сега. Днес получи поредната си награда. Къде ги събираш вкъщи и важни ли са за теб? Наградите наистина са едно признание за творческия път, за моя живот, години посветени на великото тайнство на музиката и години, в които аз съм се старала да изкачвам стъпалата нагоре, да се развивам вокално, да правя хубава музика, да съм актуална и винаги да имам и нови песни. Тази вечер открих с една съвсем нова песен от моето ново семейство, което Игор Марковски създаде за мен с много любов и влезах в проекта на Пеещи артисти. Не заспивай. Една уникална песен на Ава Станислава Пирчева, която пребори рака и написа тези невероятни стихове. И на Биляна Ангелова, която направи уникалната музика и уникалния аранжор Георги Цветков. Тази вечер, тази песен беше чута от цялата тази звездна публика. Една галактика от звезди е събрал Евгений. И не само наградени на сцената, пък и тези, които бяха в публиката, се зарадваха много на тази нова песен. Аплодисментите накараха сърцето ми да бие. Не знам каква скорост, увеличила съм пулса. И това ме кара да съм щастлива, че макар и повече от 2 по 21 години на сцена, аз продължавам да пиша нова музика, да пея. Продължавам да получавам такива награди. Да, тези награди ме карат само да ставам по-добра, да работя и да раздавам музикални прегръдки на моята публика, защото те заслужават. Имам страшно много верни фенове през годините, които очакват това, което се случи тази вечер за пореден път. Да, наградите наистина стимулират това да работиш. А понеже казваш, че си човек на настоящето, лесно ли можеш да разчистиш едно чехмедже и да изхвърлиш от него много неща или събираш спомени? Аз знам, че лесно се изхвърлят само стари дрехи, стари чехли, но нищо друго, което е свързано с сърцето, с емоцията и с картини от твоя живот. Така че не само аз, много от вас сигурно имат чекмеджетата си хиляди неща. Бижута, магничета, награди, някаква дрешка, нещо символично, което да им напомня за нещо, което са преживяли и ги е стоплило емоционално. Кога не заспиваш ти? Какви са причините, за да не заспиваш? Ами тази вечер няма да мога да заспя. Не заспивам по няколко повода. Не заспах, когато стана и земетресението в Турция или в Румъния. Не заспивам, когато усещам болката и страха и стреса в планетата и всичко, което витае. Не заспивам, разбира се, и тогава, когато толкова много любов изпитвам от признанието, което получавам. От това, когато виждам, че съм на правилната пътека. И не искам да заспивам още дълги години и да раздавам своите музикални прегръдки на моите фенове. Тази вечер се разплаках на сцената и сега сълзи напират в очите ми. Искам да кажа само едно.
Обичам ви, приятели. Наскоро беше празника на влюбените. Бог ни е дарил с тези чувства. Нека да са повече, нека извират като един водопад. Дали да са музикални, дали да са артистични, дали да идват от сърцето, но да са насочени към хората, които имат душа и емоции да ги приемат. Обичам ви с цялото си сърце.